Добър ден, драги зрители! Намираме се в зала Панайот Пондолов в квартал Овча купел. Току-що завърши матча между Славия и Марица от 17-я кръг на женското първенство, в което Марица победи Славия с 3-0 гейма. С това Марица постигна 14-ти успех, като само с една загуба оглавява женското първенство, като заема първо място във временното класиране. Сега ще потърсиме мнението на двамата треньори след този матч. Отиваме първо при треньора на Славия. Започнахте много устремно в този матч. Поведохте 9-6. Очаквахте ли повече от своите момичета? Очаквах повече, но ни се натрупаха вече 4-5 матча много. Това говорим за матч, старши жени. Постоянно матч имаме. Даже утре младшите имат матч, старшите неделя по един пак играме жените. Това са много матчове. Как го изместиха федерацията за 15 дена си изиграят 15 матча, не знам. В третия гейм отново затруднихте Иван Петков. Честита победа. Благодаря. Известни колебания в първия и третия гейм, но категорична победа. Доволен ли сте от момичетата? Къде ги видяхте колебанията? Ами в началото. Че ни поведоха с една-две точки ли? Не мисля, не бих казал, че има колебания. Това са нормални неща в нашата игра. Все пак геймовете свършат по на 15-16 точки. Сега колко не може да ги биеме на 8. А все пак отсрещаме се случайно. Отбор, в смисъл, има добри момичета, момичета, които могат да играят волейбол. И млади, също така и компилация от млади стезателки, които също хаймат бъдеще. По-убедително това. Не знам как трябва да биеме отборите. Сега може би на вас ви се иска да или очаквате да биеме по на 10 точки, но това според мен не е възможно. Бъдете сигурни. И в настройката на самите стезателки, и мотивацията им. Да, втория гейм водихме на 8, ама отива някой бие 5 сервиса и не така скъсява дистанцията, но не е това най-важното. Важното е да държиме отбора в ритъм, ритъм, който ще ни помогне за по-нататък. И, как да кажа, да изчистваме слабите елементи в нашата игра. Определено има и търсиме тези слаби моменти във всеки един ден, във всяка всеки един анализ, за да може така да ги подобряваме. Добре, след Левски, това ли е най-рисковият отбор, който в първенството Славия? След завръщането на 3 опитни състезателки? Не мога да преценявам. Сега все пак и ЦСКА си имат своите достоинства. Всички отбори имат своите достоинства. Сега дали Славия, както видяхте, сега влизат млади момичета в Славия, играят по добър начин. Не мога да кажа рискови отбори. Всеки отбор си има своите достоинства и ние, точно това е нашата работа, да може да ги анализираме и да по правилен начин, по най-добрия начин да им противодействаме. И това мисля, че до този момент да чукна дърво, се справяме по така добър начин. Стана още един матч до края на първенството. Още един емоционален матч с Казанлък. Да, също така. Отбор, който си има отбор, който ще го анализираме тези дни и ще се постараем да изиграем матча по най-добрия възможен начин за нас. И след това да мислим за купата, която ни предстои. Добре, благодаря. Чухте, драги зрители, това бе треньорът на Марица Иван Петков, който каза, че не може винаги, въпреки че са шампионки, не може да побеждават отборите на по на 10 точки. Винаги се получават трудни моменти в мачовете, но отбор на Марица излиза за победа и целта е отново шампионска титла и купа. За вас от зала Панайот Пондолов предаде Ани Колева, bgvolleyball.com. До нови срещи!